Здравейте! Аз съм Айлин Фейзолова и съм локален отговорник на Комитета по човешки права и мир към Асоциация на студентите медици Пловдив. Здравейте, казвам се Иван Атанасов и съм председател на Асоциация на студентите медици в България. Искам да поздравя всичките колеги, които се включиха в тази инициатива за Деня на човешките права. Поздравявам ги за чудесната кампания и се надявам повече хора да бъдат информирани за техните права. Много съм щастлива, че осъществихме този проект благодарение на вас, защото той е посветен на вас. Всички хора, които трябва да знаят своите права и трябва да знаят, че на първо място са свободни. Право да сключваме брак, но забавно това ние. Имам право на всички права и свободи, без да бъда дискриминиран. We have a right to our own thoughts and religion. Tenemos derecho a la familia y al matrimonio. Всеки има право да бъде свободен от робство. Ще споделя с вас моето любимо право, а то е правото на образование, защото според мен всеки човек трябва да има възможността да учи нови работи и да се развива. Nacemos libres e iguales en derechos. Всички хора се раждат свободни и равни по достоинство и права.